Не сваляш килограми, защото не си поставяш здрави граници и носиш чужди товари. Не сваляш килограми, защото си заобиколена от завист и злоба. Не сваляш килограми, защото нямаш състрадание към себе си. Не сваляш килограми, защото използваш храната като наказание или като награда. Не сваляш килограми, защото нямаш доверие в себе си и в собствения си път. Не сваляш килограми, защото тялото ти не се чувства в безопасност. Не сваляш килограми, защото по-често отколкото си мислиш, проявяваш жестокост към себе си и я бъркаш с дисциплина. Здрасти! Аз съм Симона, хипнотерапевт и терапевт, който ти помага да си чувстваш всичките чувства, особено онези, с които не ти се занимава. В сайта ми loversof.life, секция магазин, ще откриеш хипносесия, която ще ти помогне да се обикнеш и приемеш такава каквато си. За ползите от това можеш да ми споделиш след като слушаш хипнотичната сесия поне 21 дни преди да заспиш вечер.